цел, но и Бог има цел. Целта на врагът да разрушава, целта на врагът да погубва, целта на врагът да разпилява, целта на врагът да направи най-различните неща и пакости в твоя живот, само ти да се оттеглиш от Бог. Но целта на Бог казва, целта на Бог да ти даде живот, целта на Бог да ти даде изобилие, целта на Бог да ти даде мир, целта на Бог да ти даде любов, целта на Бог да ти даде благодат, целта на Бог да ти даде отдих, целта на Бог да ти даде почивка. Халелуя! Колко от нас тази вечер може да разбира това слово? Целта на Бог да докарва в живота ти изобилие чрез Неговата скъпоценна благодат, която ще се излива върху тебе. Искаш да приемеш благодат. Смирението докарва Божията благодат. Смирението и покорството докарва Божията благодат, за да може да побеждаваш над всяко обстоятелство и стрела на врагът. Помните ли? Може би някои хора да бъдат готовни, за да се бият, но страхуват да влязат. Но когато ти приемеш от Бога, ти със способност влизаш и убиваш Голиат. Убиваш го със силата на вяра. Убиваш го чрез силата на смирението. Карабабаба. Убиваш го чрез покорството. Убиваш го чрез името на нашия Господ Исус Христос. Саул не може да влезе. Армията не може да влязат. Братата на Давид не може да влезе. Но Давид влезе със смелост, като казваше, че Бог ще бъде с него.